Понякога човек носи в себе си усещане, което не може да си обясни. Повтарящ се страх, тъга без ясна причина или усещане, че нещо в живота му се повтаря отново и отново. Много често за тези чувства стои преживяване, което съзнателният ум не помни. В регресията човек има възможност да се върне към корена на това преживяване. Когато види откъде идва тази емоция и я преживее по нов начин, вътре започва да се освобождава пространство. И тогава нещо започва да се променя. Появява се повече лекота, повече свобода и една по-дълбока връзка с самия себе си. Ако усещаш, че носиш подобни чувства в себе си, може би е време да погледнеш по-дълбоко.